Българското правителство взема всички необходими мерки, за да се гарантира безопасността на морските ни граници. Ще бъдат постоянно следени курсовете на всички плавателни съдове в акваторията на Черно море заради украинските мини. Опасни ли са тези мини и какви конкретни мерки трябва да се предприемат? Ще разговаряме сега с военният експерт Илиан Албантов и генерал Димитър Шивиков, бившият командир на 61-ва Стрямска механизирана бригада. Ще включим и онлайн Христо Панайотов, който е изпълнителен директор на Агенцията по рибарство и аквакултури. Добро утро, господа, първо към вас. Колко опасни са тези мини в Черно море? Достатъчно опасни, за да може да възпрепятстват или да корабоплаването в акваторията на Черно море, дотолкова доколкото ако те се откъснат от котвите. Опасни са и в икономически план, че те създават огромен риск за корабоплаването, което пък принуждава застрахователните компании да вдигат мизите или да отказват застраховки на плавателните съдове да осъществяват икономическа дейност в Черно море. Така че ефектът е икономически. В тази гледна точка ние трябва да развиваме или да усъвършенстваме капацитетите за тяхното откриване, в същото време и за траляне на цялото пространство, където се движат корабите в този период. Т.е. изисква се интензивна активност в тази посока. Генерал Шивиков. Сега, всяко едно средство, каквито се явяват и тези морски мини, са опасни. Естествено, съгласявам с колегата на Албантов. Друг е въпросът дали тази информация е достоверна и дали е реална, защото все още източници, които разпространиха двете страни в този конфликт и Украина и Русия, всяка една от тях преследва своите цели и се стреми. И дали тези мини могат да достигнат до бреговете ни? Чисто физически. Вчера слушах и други медии и експерти от българското морско корабоплаване и колегите от военно-морски сили казват, че към момента, според метеорологичните условия и теченията, морските течения в този период на годината не биха били предпоставка, ако имат такива мини, които са си откъснали, да достигнат реално българското крайбрежие. Също така е доста съмнително, че тези мини, които са закотвени, огромните, които виждаме на снимката, това са мини между 500 кг до 1 тон, и са закотвени доста добре с туманени бажета, вериги. Дали не е имало такова вълнение, както близо до украинското Черно море, за да бъде предпоставка също да се откъснат. В международния видеообмен имаше информация, кадри, не български медии, които показваха как украинската страна минираше своето крайбрежие с минопоставачи. От друга страна пък имаше други кадри, които пък руските черноморския флот на Русия пък поставаше значително по-малки мини по самото крайбрежие. Така че тази информация цели да сее паника сред българското общество, но пътувайки насам, репортаж от ваши колеги, българските рибари са смели и достойни хора. Казват, че те във своите мрежи са улавяли мини от Втората световна война и не са. И в тази връзка сега. И в тази връзка сега ще включим Христо Панайотов, изпълнителен директор на Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури. Добро утро, господин Панайотов. Добро утро. Да ни кажете какви мерки са предприети? Единствените мерки, които са предприети, освен че сме в постоянна комуникация с двете основни рибарски сдружения в страната, е изпратено съобщение, в което се споменава от наша страна да предпазливо влизане в морето. Сега, да бъда честен, времето тези дни е с нас. То не позволява осъществяването на стопански риболов, така че в това отношение нямаме кораби на море. Поне до този момент. Но в следващите няколко дни се очаква вълнението да падне и най-вероятно рибарите ще тръгнат да осъществяват своята дейност. Ако имаме обаче такива мини, които са се откъснали и са така в свободно движение, наистина предполагали течение сезонно, което да може да ги донесе към нашите води? Вчера имахме консултации в областна управа Бургас, където представители на морска администрация и гранична полиция споделиха и това, което казаха вчера от военноморските сили, че наистина течението към този момент е такова, което не очаква, в резултат на което не се очаква
подобен, ако, пак искам и аз да обърна внимание, ако има подобен род боеприпаси във водата, да не стигна до нашите брегове, но рибарската общност в България риболува не само в акваторията на България, извън 12-милната зона, хората и към Румъния, където нали, очакванията са към този момент, ако евентуално всичко е така, както е представено, да са там. Обърнал съм внимание да са нащрек хората, да внимават, ако имат съответно, видят във водата предмет, приличащ на мина, да уведомяват по надлежния ред. Но до там са нашите възможности и компетенции като изпълнителна агенция по рибарство и аквакултури. Много благодарим за това включване и за тази информация. Директора на изпълнителна дирекция рибарство и аквакултури Христо Панайотов включване в нашия разговор. Връщаме се обратно в студиото. Какво се случва? Наистина война и информационна. Какво се случва вече в Украйна? Затъва ли в калта руската армия? Можем ли да говорим за патова ситуация? Вече да. Общо взето интензивните действия достигнаха до някакъв паритет. Установени са някакви условни фронтови линии, защото руските колони се движат по основните пътища. Някакви условни фронтови линии, особено на юг, са установени. Около Киев също нещата са така ясно очертана фронтова линия, тази групировка. Около фронтовата линия на Донбас е по същия начин. Единствено остава Мариупол, който е обкръжен и в него се водят в момента бой в град, така да се каже, и в големия стоманодобивен комбинат. Сега, какво, така се каже, има някакъв паритет. И двете страни обаче се подготвят за нещо по-голямо. Какво е то, ние не знаем все още. Виждам, че и доста от колегите, които всеки ден даваха някакви информационни брифинги и от двете страни, нещо млъкнаха. Не са толкова активни, колкото бяха в последните. Това означава, че се подготвя нещо. Така или иначе, някакви преговори се водят, или разговори по-скоро, защото това не са преговори, да се доближат позициите, за да може да тръгне някакъв преговорен процес. Защото преговорен процес има тогава, когато е спрял огъня. Когато спре огъня, и започва разделението на страните и се каже, и тогава започнем преговори, тогава аз разбирам, че нещата могат да тръгнат в добра посока. В смисъл такъв, умиротворяване. В случая нещата са към този момент е това. Но и двете страни се готвят да предприемат активни действия. Сега, какво ще се случи, не мога да знам. Единственото, което мога да прогнозирам е това, че в момента в голямата картина се появява и третия играч, освен Китай и Съединените американски щати. Европейския съюз от вчера на практика заяви доста категорично, с доста ясни политически послания, своя бъдеща програма за изграждане на среда и то на военен капацитет, на консолидиран военен капацитет. Европейския съюз. Освен това, Европейския съюз в момента взима решение да въоръжава Украина. Т.е. да насили, особено в системите за ПВО. И тук нещата не мога да преценя колко това време ще бъде ли достатъчно, как ще се развият тук нататък събитията. Но единственото решение, което трябва да се предприеме от страна на Кремъл, е да вземат модела на китайско-виетнамската война. Няма нищо срамно от това Русия да се отегли. Ще обявиме, че са победители, че са постигнали някакви цели, но да се отегли на позициите си от 24-ти. И чак тогава вече, може би, ще започнат малко по малко да отпадат някои от санкциите. Защото санкционният режим, който се налага, е жесток. Той е безпрецедентен. И колкото и да се говори, че Русия ще издържи на този санкционен режим, това са неща, които ще стане руския народ. Генерал Шевиков, вие виждате ли шансове за прекратяване на военните действия и при какви условия? Шансовете за прекратяване на военните действия ще бъдат поставени на масата, така да се каже, на преговорите, когато Украина, най-вече нейното ръководство в лицето на президента Зеленски, си осъзнаят окончателно, че тяхната кауза е обречена.
И тук се съгласявам с казаното от господин Албантов, само смисъл е такъв, че последните няколко дни наистина се забелязва и едно снишаване, едно затише от официалните наши медии, които бяха крайни пропагандатори на украинската версия и се опитваха всячески да изманипулират българското общество за това реално, което се случва. В никакъв случай Русия не е затъна. Именно за това и президентът Путин обяви, че това е специална операция. Това не е масирана, всеобхватна война. Въпреки, че се води на голяма територия, на големи няколко направления около Украина, в Донбас и около Азовското крайбрежие. Генерал Шевико, вие допускате ли, че Русия може да се оттегли, както казва господин Албантов? Аз ви казвам, Русия ще се оттегли тогава, когато постигне поставените ясно и категорично заявени цели. Условията, които поставят, така ли, към Украина? Не условията, то е ясно. Демилитаризация и денацификация, каквото и да означава този термин, това означава, че тези крайни националисти в лицето на бившите паравоенни формирования, азовски батальони, сега полкови, айдаровци, десен сектор, които украинското правителство ги имплицира в тъй наречената национална гвардия и им придаде абсолютна легитимност. А това, че се извършват и бомбардировки в Западна Украина, близост до Лвов, това е учебен център, в който дори западните медии разпространяваха на тъй наречените наемници, които се стичаха от цял свят с един патос, с едно въодушевление. И когато усетиха мириса на барута и видяха какво ще се случи с тях, се разбягаха като пилци от курник. Това е. Господин Албантов, вие не сте съгласен. Абсолютно. Значи това, което говори генерал Шевиков, е опорките на Москва. Тук става въпрос за битка на две ценностни системи. За каква денацификация, за какви бандеровци става дума и за азовци и така нататък. Тук става въпроса за системата за управление на обществата в бъдеще време. Русия иска под формата на свобода да наложи своя бутуш върху цялото постсъветско пространство отново. Тоест да разруши всички основи на демокрацията. Метода на управление на Русия, на руската менталитет на управление, нагайка отгоре, подчинение отдолу. Няма демокрация, няма свобода. Вижте, той затвори въведе извънредно положение, няма никакви протести в Русия. Концлагер. Целият свят в момента, и това са демократични принципи. Тоест генерал Шевико смесва повода с истинските причини за войната. Значи това, че ти казваш денацификация, имаш евреин, имаш законно избран президент, имаш народна воля, имаш консолидация на украинското общество, борба. Вие разбирате ли, аз говоря с хора, които са на предната линия и са ми приятели. Рускоговорящи, украиноговорящи, българоговорящи. Те са там заедно. Срещу окупатора. Те са окупатори. И тук ние ми развиват, вижте колко е справедлива каузата на Русия. Каква справедлива кауза има Русия в момента? Да овладява постсъветското пространство със сила. Защото не можа. 97-та година беше създаден май месец НАТО Русия съвета. Русия беше приета в Г7 да управлява заедно света. Путин, като дойде на власт, сметна, че света е слаб и той може да го подчинява с бутоните на ядрената си мощ. И какво направи? 2008 се подготви инвазия в Грузия. Простиха му. Окупацията на Крим и на Приднестровската република обаче беше изхвърлен от Г8. Започнаха първите санкции. Тези санкции, особено в технологичната сфера, доказаха, че Русия в военно отношение в момента не може да достигне капацитета, който има западния свят. Това, което ни се предлага като ракети и като бомби, са на практика пиар. Кинжали, минжали, всичкото това са някакви модификации. В момента даже са се изчерпали ресурс.
На три смени работят фабриките в Русия, за да могат да произвеждат крилати ракети. Обаче нямат компоненти. Светът ги затваря. Австралия спря доставките на алуминиеви компоненти за производството на Русия. Значи, тук имаме различни ценностни системи. И това, че генерал Шевико се опитва да прокарва пропутинизма в България, което е опасното за нас. Нещо подобно. Опасното за нас е, господин генерал. Сега нека да чуем и генерал Шевико в неговата. На истината и на фактите такива, каквито са. Значи, фактите са такива. В момента имате борба на един народ срещу агресор. И ние трябва ясно да се заявиме, че не можем да бъдем на страната на агресора. Защото този агресор има намеренията да освоява или да овладява със сила цялото източно пространство. Ние сме заявили, че подкрепата си към Украина. Ние сме заявили подкрепата си към Украина. Към украинския народ трябва да заявим своята подкрепа и да помагаме на обикновените украинци, а не да помагаме на режима в Украина. А аз бях обвинен от господин Албантов, че разни опорки употребява. Не, аз никакви опорки, защото аз не зависи от никого. А той защитава опорките на тъй наречения Обединен Запад, ръководен начало с правителството на Съединените Американски щати, с президент, който като сенатор лично в Конгреса призова да бъде бомбардиран Белград и срещу бомбардировките в Белград и бивша Югославия бяха използвани бомби с обеднен уран. Ето високия човешки хуманизъм. За това иде реч. А от онзи ден в една от официалните украински програми, телевизионни програми Украина 24, главният лекар на въоръжените сили на Украина призова директно в ефир всички руски военнопленници и не само военнопленници да бъдат незабавно кастрирани. Ето това е хуманизъм в действителност, господин Налпантов. Това не е фашизъм, това не е бандеровщина. Предната седмица пък имаше младеж на някаква партия там, който пък си кълнеше и изповядваше идеите на Айхман. Да не се връщам назад в историята, кой е Айхман. Вземам ето флагчето. Това са фактите. И аз съм един вид благодаря на вашата телевизия, че сте една от малкото телевизии, които давате възможност да се чуе и другото мнение. Мнение. А не само политически коректните представители и професионални пропагандатори. Важно за нас да имаме различните гледни точки. Нека сега обаче, моля ви да се насочим към България и нашата гледна точка, произхождайки от Рибагнаника, който е на вашия ревер генерал Шевиков. Какво трябва България да предприеме? Само хуманитарна помощ ли трябва да предоставя на Украина, украински народ? Ние наистина сме свързани. Категорично. Категорично България трябва да предоставя. Но, вижте, ние предоставяме някаква помощ, която българското правителство с гордост обяви, че успяло да транспортира до Украина 4 тира с хуманитарна помощ. Одела, чершафи, туалетни принадлежности от военновременните запаси. Благодарение на българските доброволци, помощта, която се изпраща, е в пъти по-голяма, отколкото официалната, която се изпраща от българското правителство. Но тази помощ, вижте, пак има разделение. Тя се изпраща само на западния бряг от река Днепър. Защо не изпратим помощ и на онази част от украинското население, която е на източния бряг от Днепър, т.е. в Донбас, в Мариупол, а само тука? Хайде да си казваме нещата. Господин Албантов. Помощта на България достатъчно ли? Задължително. Вижте, в момента кой е агресорът? Русията е агресорът. Няма какво да говорим. Русията е агресорът. Тръгва чрез лъжи, манипулации. Няма да настъпваме, няма да провеждаме учение. Агресора напада независима държава. Овладява и иска да овладее територии. Получава адекватна, говоря към момента, съпротива. Всички тези приказки, които се говорят, извадени от контекста на времето и съшити с бели конци. Тук в момента имаме конкретна военни действия, война. Необявена война на територията на цяла Украина. Целият украински народ се е вдигнал срещу окупатора. И ще го повторя. Срещу орките. Срещу Мордор. Добре, това е Албантов, пропаганда. Но за всичко помощта това, на България, кажете. Шевиков, всичко това, което говори генерал Шевиков, събрано от тук, от там, иска да уневини агресията на Русия към Украина.
агресията. Това означава, че той застава на страната на агресора. България задължително, задължително трябва да изпрати въоръжение на защитниците на Украина. Защото не се бие Зеленски само на фронт. Бият се обикновените украини, рускоговорящи украинци и българи на фронтовата линия. На финала на нашия разговор на финала на нашия разговор да кажем, ще се стигне ли до мир и до прекратяване на военните действия, според Твърди вас? Мирът е неизбежен, защото Русия е призвана да бъде победител в този конфликт. Русия не е агресор, господин Налбантов, защото бъдете доблестен и пред българската общественост кажете къде са причините и повода за този военен конфликт. 8 години една огромна част от украинското население живя и продължава да живее в землянки и в мазетата на своите жилища. Господин Налбантов, мирът как ще се Това е освободителната крайната фаза на този 8 годишен братоубийствен конфликт. Господин Налбантов, до мир как ще се стигне? Когато Путин изтегли войските си от Украина. Добре, благодарим ви много за този разговор. Военният експерт Илия Налбантов и генералът от запаса, генерал Димитър Шевиков в студиото на България сутрин.